Здравейте, чуваме ли се? Ало, Планет, здравейте, чуваме ли се? Планет, виждаме ли се? Имаме ли видимост? Имаме ли видимост, да си? Имаме, защото нашите хакери са толкова добри, че проникнаха във вашата система. Ние влизаме в системата на Планет. Покажи как. Така и сега ще трябва да ги гледате малко. Ние сме едни безизвестни момчета с една безизвестна песен. Обаче сега ще се представим. Здравейте, мъпети! Ние сме Руди, Дули Муден и Кукушев. точно така, Кукушев. Здравейте, патиланци! Ние сме Руди Сме курковци. Дули, Муден и се намираме къде? Вие сте в Планет Бар де Лукс. Кукукс. Така. Новата песен е синя, свежа, положителна, лятна, морска, положително зареждаща, приповдигаща. Виж, моите какви са сложни. влажна. усмихната. Песента е невероятно постижение, плод на много колективен труд. Още една такива кажи и ще те фърва през терасата. Настроеняваща. Това ми е любимото. Аз съм го търсил в речника, има такава дума. Абе, няма такава Бар де Лукс, гангста шит, София, мазафака. Е така, нека си шапката на криво майка. Я гледай, Дули, почна са! Почна са, давайте! Пик, ще ви представим една песен. Ще ви представим една песен, която сега ще трябва да гледате, защото ако не гледате, някъде други да ходите. Бе, вие има къде да отидете, ама няма ви се иска да ходите там, а ще ви иска тук да останете. Защото сега тази песен ще ви удари, този клип е така ще ви пръсне. Кажи нещо ти, бе. Може и да ви пръсне, но ще ви харесва. Да, нека по-смирено Кажи муднички нещо. Мънчо, За какво става въпрос? Планет Бар де Лукс. е така. Аз мисля, че всичко е. Гледайте.